Здравейте! В това видео ще научите как може да смените изгледа на един канал за предизвикателства в DEET. Училищните канали се създават от екипа на DEET. Те имат първоначален текст и картинка. След определенето на администратори на канала, те сами могат да променят този първоначален изглед. Ако вие сте такъв администратор, следвайте тези стъпки, за да промените изгледа. На първо място трябва да отворите канала, чийто изглед бихте искали да промените. След това изберете опцията "Редактирай", която се намира горе вдясно от картинката на канала. Забележете, че всички опции за редактиране в DEET се намират горе вдясно и са отсветени в сиво. Натискаме бутона и получаваме възможност да променим всеки един елемент от изгледа на канала. Можем да сменим името, цвета, логото, да добавим описание, да сменим картинката или корицата на канала. Можем да сменим адреса на канала, езика, да позволим на членовете да пускат предизвикателства или да направим канала публичен. Нека да сменим корицата на този канал за предизвикателства. Натискаме "Смени корица" и предишната корица се замества от празна корица. Необходимо е да добавим нова корица с описания минимален размер. Избираме картинка със съответния размер и я добавяме. За да се отразят тези промени, е необходимо да натиснете бутона "Запиши". Изгледът на вашия канал е променен. Благодаря ви.